Здравейте! Работят ли институциите за нас и за нашето здраве? Една година след първия ни сигнал, който давахме за една тръба след пречиствателна станция Албена, която се влива, всичките фекали се вливат в река Батова, от тук отиват точно между Кранево и Албена. Дойдохме на място една година по-късно да проверим какво се е случило. Виждали са? Една година по-късно. Нищо не се е променило. Малко предистория. Аз се дръпна, защото мирише доста. Преди една година наши симпатизанти ни казаха за този проблем. Ние прегледахме видеята. Директор на РИОСВ още декември 24-та, заедно с кмета на Балчик, са обещали да отпуснат пари. Парите са били отпуснати, за да се реши този проблем с тази тръба. Какво се случва? Април месец, никъде подавахме сигнала, бяха я запушили, когато дойдоха на проверка. 2-3 седмици след това дойдохме, установихме, че пак е отпушена тръбата. Спали сме тук цяла вечер да ги чакаме. Този път това, което казаха, че доброзорно кмета на Балчик е отпушил тук тръбата, за да почне ремонтни дейности. Явно този ремонт, който трябваше да се осъществи за 2 месеца, все още сигурно не е почнал. Пак се чакаха едни големи проекти. Сигурно пари са освоени, а резултатът е същия. Докато партия мафия на управлява, държи РИОСВ-та, държи кметовете, е това нещо, ела пак да го покажем. Това нещо ще продължава. Проверките май месец, които бяха, се установиха 7 пъти над нормите вещества, които са силно вредни. Август месец имам едно видео, в което тръбата изпуска много по-голямо количество и напълно черно. Никакви ремонтни дейности не са направени и в пречиствателна станция. Дори да е нещо наложаващо тук, водата не трябва да излиза в това състояние, което е. При положение, че Албена не работи, тук не е препоръчително дори да се стои. Смятайте пак какво ще е в морето, като влязат деца по-възрастни и казват летен вирус. Това нещо трябва да почне да се променя. Ние пак ще подадем сигнал. Знам какво ще последва, ще се глоби кмета. Кмета ще ги вземем тези пари от вашите данъци и пак нищо няма да свърши. В един омагьосан кръг сме, където държавата гледа да по всякакъв начин да използва каквото може, да усвоява едни средства, без да бъде извършена най-елементарна дейност. Една година един такъв проблем не може да се реши от община Балчик и от ВиК Добрич. За такъв курорт като Албена, едно бижу, което с годините идваха много туристи, продължава да се правят турнири, но не ви препоръчвам да влизате в морето.